Тя е една от знаковите имена на българската музикална сцена. Печелила безброй конкурси, пяла една сцена с едни от най-големите имена в музиката. Затова името и талантът ти са познати на всички. Тази година заедно с нея ще празнуваме 45 години на сцена. Радвам се, че Нели Рангелова в нашата студия. Здравейте! Здравей! Много се радвам, че съм при теб. Както и се радвам, че има възможност да ме видят всички хора, които гледат твоето сутрешно прекрасно предаване. Много се радвам, ще премина на ти, ако позволиш. Да, разбира се. Ще се радвам. А 45 години на сцена, как е възможно хем да си 45 години на сцена, хем да изглеждаш на 45? Ами, аз не знам въобще как се случват нещата, но смятам, че един артист е облагодетелстван с това, че бидейки на сцената, излизайки и той просто е длъжен да изглежда по някак си начин, първо, добре, но второ, може би и самата сцена, тази любов, тази взаимна връзка, която получаваме от срещната страна, тя ни кара да изглеждаме и по друг начин, защото ни кара да се чувстваме желани, щастливи. Освен това, аз винаги съм смятала, че мога да бъда пример на дамите от моята възраст, от моето поколение. Ти си достатъчно малка все още. Не, повярвай ми. Хората, които имат възможност да те видят на живо, ще бъдат абсолютно впечатлени. Искам да им кажа, че жената в всички възрасти е красива и нито мога да си скрия годините, нито съм ги крила някога, но сега, дали е ген, дали баба някога казваше: моето дете, ако искаш да си хубава сутрин като станеш, 7 пъти си наплискай лицето с студена вода. Сега това някога го правих. Сега не го правя това нещо, но мисълта ми е, искам да кажа на всички момичета, че щастие е да преминаваме през годините и дано да сме живи и здрави, по-дълго да ги преминаваме, по-дълго да четем книгата на живота. И то в такава форма, в каквато си ти, но кажи ми, как 45 години един изпълнител се движи с такова достойнство през сцената? Как го постигна? Първо, аз си избрах идоли. Жената, на която исках да приличам преди много-много години, когато започвах, се казва Даяна Рос. Тя беше елегантна, винаги в красиви копринени дрехи, нетанцуваща, която само с израза на лицето си хората ги караше да плачат, да се усмихват. Втория ми идол беше Арита Франклин. И моята голяма мечта, извинявам се много, голямата ми мечта беше да стъпя като вокалистка някога заедно с нея на една сцена. Естествено, мечтите са нещо, което си остават мечти, но от тогава аз избрах този стил, елегантния. Не мога да танцувам, въпреки че съм се опитвала. И до ден днешен гледам да го спазвам това нещо. А тези 45 години, разбира се, имам моменти, в които съм била много изстреляна нагоре. Имам моменти, в които съм била спокойно движеща се на вълните. Имам моменти, които леко съм пропадала. Къде е най-трудно? Ами, най-трудно е да продължиш да бъдеш най-отгоре. Затова, защото времето носи своите нови послания, свои изисквания към изпълнителите и аз много често съм се чудила каква да бъде следващата ми песен. Изкушавала ли си някога да преминеш към стилове, към жанрове, които може би биха ти донесли повече приходи, повече популярност? Не. Единственото нещо, искам да спомена, че аз имах щастието да започна моята кариера с биг бенда и симфоничния оркестър на Българско национално радио, което новите колеги сега изобщо нямат и представа за какво става дума, но тогава аз бях увлечена по джаза и общо взето мен ме така насочваха към този стил музика. Добре, че бях достатъчно реалист тогава. Първо да си дам сметка, че на това поприще едва ли бих успяла, може би, но аз не съм пианист. Една джазменка трябва да бъде убийствена пианистка. След което ме насочиха към фестивалните песни, там, където можех да си разгърна диапазона така на гласа. И това беше един етап от моя живот, в който Сашо Бразицов, Бог да го прости, наричаше моите фестивални коне. Мен, Юрлин Горанов.
Съвсем наскоро ще видим нещо, което ти знам, че подготвиш от много време с огромна отдаденост и любов. Твоя голям юбилеен концерт на 17-ти. Разкажи ни повече за него. Ами първо да кажа, 17 октомври, голямата зала на Софийска опера и балет от 20 часа вечерта с прекрасните Дани Милев бенд, които ще застанат зад мен. Аз отново подавам ръка на млади хора, между другото, подай ръка, както съм го правила и преди, но заедно на сцената с мен ще излезе една малка, прекрасна 8-годишна Мария Попова, с която ще изпеем една от моите песни. Имам един невероятен балет, пак така от малки балерини до по-големи. Имам присъствието на моя може би най-добър приятел в нашите среди, Георги Христов, който между другото прави турне, но заради моят концерт просто промени датите си. Ще има и изненада обаче на този концерт. Да. Ще ни я разкриеш или ще си остане тайна за тогава? Не, защо не? Ще я разкрия. То вече няма за кога да паза в тайна. Невероятната, великолепната, световна и българска наша прима балерина Марта Петкова, която съм поканила и тя ще танцува на една от най-красивите песни на професор Мария Ганева, Необясними неща, или така наречената Мой стих. Да, това е една от най-любимите песни, сигурна съм, на поколения българи. Да. Кажи ми на финала на нашия разговор. Пропускам само да кажа, разбира се, и моята дуетна половинка, женска, Невена Пейкова, с която след нашия дует, нашето приятелство се разви. Тя страшно много ми помага, така че тя също ще бъде с мен на сцената. Нека всички са поканени да дойдат на твоя концерт, юбилей на 17 октомври. Кажи ми съвсем накратко, вече приключваме нашето предаване, за съжаление. Имаш рожден ден сега на 15 септември. Да. Какво си пожела? Какво искаме? А вие какво ми подарихте? Свете подарихте ли ми? Честитихте ли ми? Не, нищо не направихте. Сега. Честит рожден ден. Пожелах се само да съм здрава, да съм жива, семейството ми е добре, да нямаме никакви проблеми, дано всички продължим да побеляваме заедно, а синът ми и другите щерки да растат. Да. Много ти благодаря, радвам се, че беше гост на нашето предаване. 17 октомври, тази дата вече е записана в календар. Да. Нели Рангелова, благодаря. А с вас ще се видим следващата събота. 7:30 започваме. Хубав ден!